Здравейте, приятели, аз съм Петко. А вие слушате Рацио Токс, нашата серия, в която ви срещаме с любопитни хора от света на науката, спорта, изкуството и от други най-различни сфери. Днес ще си говорим за една много интересна и актуална тема, с която, вероятно, някои от вас се срещнали в медиите. Съвсем наскоро. Извънредно, пък извънредно включване. Да, а, още по-извънредно е включването Никола, защото Рациотокс обикновено си го води аз, ама ти реши днес да присъстваш. Реших да се е навръй интерес. тук, да. просто Наври защото ми е никой. малко. Днес ще си говорим точно за навиране в тесни и тъмни пространства, Никола. Ще стигнем и до там. Да. Да. Айде да стигнем до там. Ако искаш въведи първо темата, пък аз после ще представя Добре, гостите. Петко, моето въведение ще е съвсем плоско, но, но така да се опитаме да да вкараме някакси хората в цялата ситуация. А, аз предполагам, че сред много от нашите слушатели, както и ти самия, всеки обича да ходи, да посещава нови интересни места, за да си набавя необходимите нови преживявания. Това е султа на живота, Никол. Абсолютно. И то с течение на времето става все по-трудно. Все по-трудно е да правиш неща за първ път. И в стремежа си да го правим, често се навираме там, където не ни е работа. И аз съм сигурен, че дори на теб самия ти се е случвало, случвало ли ти се да попаднеш някъде, нещо, което се използва, нали, като, като термин у нас ага. на газа на географията, но да попаднеш на толкова забичено място, че да се замислиш а сега тук ако ми се случи нещо ще е голяма драма. Любопитно е, Никола, че ме питаш, защото точно така се чувствам в момента. Какво прави тук и нали, какво точно предстои да ми се случи? Не, не, не ми се случва на много места. не, съм, не, съм, си губил наскоро. Между другото, това е една, е, смятам, че е едно от най-важните човешки изживявания, които все порядко се случват на хората, е, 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 това просто да се изгубят някъде. Дали се изгубят в града, да се изгубят в гората, което, бога ми да му, не се налага, защото това е не, Обектив, не, не, не. Обективно опасно, но да се изгубиш в града, например, е страхотно изживяване. Спират. Да, то Най дори е препоръка, повече, препоръка да. от туристическите агенции. А, изгубете като се тръгеш. в този град, за да, да. го познаете по-добре. Да, аз си мислех, че казвам нещо особено дълбокомислено, но то се оказа слога на туристическите агенции. <laughs> Хубаво, да. Ама представи а... си, примерно, бичил си някъде 10 часа mm -hmm. в планината, от 3 часа вече нямаш оковат вече не си спомняш какво е да имаш обхват. И се замисляш, е тук сега, ако стъпа на криво между е, тия е две скали, какво ще Кой ще да ме спаси? Обаче, ако го умножиш това по 100, нали, кое е пък най-гадното място, където да се озовеш и да пострадаш <към> по неприятен начин, по начин по който да не можеш да се измъкнеш сам. Еми, е, аз страдайки от, може би, лека стъпа на клаустрофовия, Никола, мисля, че ако Uh, да си говорим за дълбочина. Мисля, че ако съм на дъното на океана или на морето или на... Изобира, някой или сета, на дъното на локвата, ако Те... щеш, пак ми е тегаво. Пичовете с Титаник uh, са го имали този така, да. проблем да, за да, около да. 3 милисекунди. Да. Но... Съмнително <сък> бързо. Да, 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 но това, това е доста гадно като, като усещане. Да. да, обаче, ако се навреш в дълбините на Земята, където обхват по дефолт няма, <сък> там също не е най-доброто място. И нещо такова се случи. Съвсем наскоро и така грабна по-модерно му, хедлайните, нали, грабна вниманието на доста медии, навсякъде по света, една безпредседентна акция, свързана с спасяването на един човек, заседнал на 1000 метра под земята в една пещера. Километр. Километр под земята. Не е най-доброто място да се озовеш в беда, а, колкото и да си, да си подготвен и да имаш а, необходимите качества, способности и подготовка всеки може да му се случи това. Всички, всички от хората, които отиват там, се подлагат съответно на въпросния риск. И този човек, съответно, ситуацията, в която той изпадна, задейства една безпредседентна спасителна акция, която за наше щастие завърши успешно. Човекът беше спасен. Ето, разваляме така, <същи> щупваме с малко на тази история още в самото начало, но този човек нямаше как да излезе сам в неговото спасяване участваха ужасно много хора, спасители, а, като сред тях имаше и българи. Имаше множество българи, които дори играха много съществена роля в неговото спасяване. И днес ще срещнем нашата мила аудитория с двама от тях. Да, за мен беше привилегия, между другото, да се запознаем с вас а, преди малко в една градинка. А, изпихме по няколко бири и разговора беше абсолютно, абсолютно прекрасен. Така че общността на пещерняците, с която днес аз се сблъсках за първ път, е а, много готина. Така че много ми хареса здравейте хора. А, с нас е Николай Петров, който. Слаконично се е представил като човек, който работи в <laughs> сферата на информационните технологии. От около две години е спасител. А, пещерен спасител ли е термина или казах Точно, че, така, тотална. Пещерен спасител е правилният термин, който използваме. От около 14-15 години ходя по пещери. От две години се занимавам с. А, и имам интерес в сферата на спасяването. Да. А до теб е Йорданка, Йорданка Донкова, която е далеч по-квалифицирана от теб, тъй като тя е професия <laughs> геолог от Българската академия на науките. А, и ти също си пещерен спасител. Да, от две години заедно бяхме на курс. Отвердим. Страхотно. Добре, ми, добре дошли. За нас е истински така, кеф. Както казах, ние имахме привилегията за разлика от вас, скъпи слушатели, да си говорим с тях предварително. така, доста пикантери споделиха така, нашите гости. А, но днес ще поговорим именно за това много-много интересно спасяване, което се случи съвсем наскоро. Николай, искаш да ни разкажеш набързо историята и да минеме директно Аз... към въпросите или директно да им подадем топката, Н... па вие да я разкажете? Направо можем да им подадем топката. Направо бихте ли ни разказали? Да, нека да започнем от това на кой му звън на телефона и кой беше от среща и какво поискаха от вас. Аз бях в отпуска... Ам, бях на, в Каруково на едно обучение, свързано с пещери, нищо общо с спасяването. И ми звънна телефона в неделя на 3 септември. обадихме се от пещерно спасяване и ми казаха, че е пристигнал сигнал в Европейската асоциация по, на, на пещерните спасители ЕКРА. А, за, има сигнал за пострадал в Турция на много голяма дълбочина от 1040 метра. Ам, казаха, че искат българите да, да, заявят готовност за екип от 4 човека с доктор. И всъщност ме попитаха дали аз мога да. И дали, мога, мога дали мога и дали искам да, да, се включи в този екип, който да замине за там. А, но това беше просто да заявим готовност да, да заминем. Mm -hmm. а, само едно бързо уточнение. Пещерно спасяване е някаква организация, правителство, неправителство. На кой е пещерно спасяване? Пещерно спасяване е едно сдружение, неправителствена организация, които се занимават с а... Пещено спасяване. <laughs> Фотоист. но, но, но сте шепа ентусиасти, тук не седи отзад държавата. И шепа ентусиаст, ентусиасти, ентусиасти, сме. А, нямаме подкрепа от държавата. Изключително доброволни начала. Нямаме щатни спасители. Не получаваме заплата за това нещо. Правим го изцяло доброволно а. на желание. За сметка на това, често ви търсят по различни причини. Да, да. В смисъл държавата се допитва. Ами, да, често се случва. Например, а, сега преди няколко месеца имаше един случай в Перник. Двама души, за съжаление, загинаха в една незаконна мина. А, при това в Враца имаше един инцидент в една пещера, пак са загинал, за съжаление. А, Сашко, като си изгуби край Перник, пак се обадиха на нас. Като цяло, често ни търсят а, всички държавни структури, тъй като нали, няма държавна структура, която да може да извърши тази дейност, която не извършим. Нали, Примерно, пожарната не може да се спуска в пристари пропасти. Не, не. А... Добре. Звънят по телефона, е? Казват ви го всичко. Това е какво, какво се случва от там нататък. Ти какво задействаш? Почваш ти да звъниш на хора, които ами, познаваш? Аз, аз, честно казано, не, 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 не звънах на никого. А, <laughs> не звънах на никого, но започнах да, да мисля варианти, понеже бях на Круково. Част от багажа ми беше в София, част от багажа ми беше в Круково. Аз бях с мотор в Круково. Съответно, трябваше да измисля вариант да дойда до София, да си взема личния автомобил, да отида обратно до Каруково, да си натваря багажа. Но просто бях в режим на готовност, тъй като все още не бяха а, нали, не, че просто изчакваме от да кажат, че тръгваме. А в този момент, Данче, ти ще ни разкажеш какво точно се случва в Турция, в пещерата Морджа? В Турция в Морджа, пет има души, доколкото разбрах, са на експедиция. Последната експедиция, която се провежда там, защото на месета... за сезона. За по принцип. Forever. Forever. Как, как на така forever? Места... Затварят пещерата или какво? Ами свършва, приключва. Всичко е картирано, всичко е проверено. Ха, всичко е известно. Absolutely. Абсолютно. Марк изкатерва един 18-метров комин и вижда, че задънва. Абсолютно последната, последна експедиция в тази пещера, Всичко е картирано, документирано и с него се случва това нещо. То не е инцидент, просто му се обостря заболяване и остава в лагер на 1040 метра. Добре. А, всъщност това, което аз научих от медиите, че получава вътрешен кръвоизлив. Да. Някакъв. Става дума за американския изследовател Марк, Марк Дики, Дики, който е така. на 40 години. Точно така. 40, 40, е, затова не се е пръзно от 40 години. <сък> <сък> и какво точно му се случва? Същност той как разбира, че. Ами, повръща нещо кръв. Аз мисля, толкова това Няма как да бъде по-очевидно, нали? Да, абсолютно. Знава, че има заболяване, просто не предполага, че се обостри в този момент. Това се случва това на най-подходящо <сък> място 1040 метра Разбира подземята. се, на последната експедиция. Естествено. Добре, и съответно подава се сигнал за авария и започва едно, доколкото разбирам, паневропейско усилие. Мен така в предварителния разговор ме изненада всъщност мащаба на цялата организация. Разкажете малко всъщност за кой да рече, защото освен а, местни спасители от Турция, освен вас е имало и много други екипи. Ами, Марк Дики, въпросният той работи с унгарски заедно поручват пещери, запознат се, обучава ги на различни техники. Той е инструктор по пещерно спасяване в щатите. Тоест, той е супер опитен човек. Да, той е опитен човек, запознате с тези неща, запознате има и годеницата му, е парамедик, занимава се с медицински обучения. Най-готиният човек да заседне в пещера е това. Да, в смисъл човек е опитен, няма абсолютно никакви проблеми, не е някой, който вчера е завършил курс и е решил mm -hmm. да се предизвика. И поради тази причина, унгарците. Пращат шестима души с хеликоптера, които четирима от тях слизат при него с кръв, медикаменти и започват да го стабилизират. А само да уточним, тъй като контекстът тук е важен, за каква дълбочина говорим. Разкажете малко за тая пещера. Къде се намира въпросният човек в момента, в който му се случва това нещо? Намира се в лагера на 1040 <към> метра. дълбочина надолу. Дълбочина надолу. Да, но не си представите дълбочина директно надолу. Има и меандри, има и хоризонтални части, които се преминават. А, значи 1400 метра, е чисто по вертикала. 1400, извинявам се, да. е чисто по вертикала. Да. А, цялото разстояние, е за докато... Ето, петко. може да видите картата как имаме Андри, при които се прекосяват. Всъщност не е клавенец, Петко. Не, не е кладенец, суда, не е да, да, да. шахта директно отгоре на хилядата Не е, 1040. е горе да вържиш лебедката, е просто да го издърпиш. <сък> това, <сък> това между другото е американски начин на спасяване, Та, така спасяват. Идва джипа, хвърлят една лебедка и го, и го, и го нагоре, но... <сък> а, даже с, понеже казаха, че идват американци, се шегувахме, че а, идва и джипа. А, това, което виждаме в момента е разрез на пещерата, т.е. ние гледаме отстрани. А, и, както каза Данчето, не са само чисти отвеси, има и доста хоризонтални части, като на тази карта не може да се види, но има някои доста, доста тесни места, които трябва да бъдат преминати. Добре, това са 1040 метра. В смисъл, това често срещано ли е пещерите да са толкова дълбоки? Ами, не е чак толкова рядко срещано като цяло. Има, в Южна Америка има и доста по-дълбоки, все още не са проучени. <сълт> Там има потенциал от 3 4 км 4. Но, но това само да кажа, че е геоложки потенциал. Те, да, да геоложки е потенциал все още а... не, не са проучени, но в Европа имаме доста такива хилядометрови пропасти. Но като цяло това е доста голяма дълбочина. А, нали, един средностатистически жилищен блок в Младост 4 и в Младост 2 също е с около 20 и няколко метра а, височина. Това нещо е 1040 метра. НДК има изкачване на НДК, което е 25 метра, нали? Вижте колко НДК. -та. То направо звучи не? А Имаше сравнение от американците. Два пъти височината на Empire State Building бяха наложили до картата на Морджа. Добре, и какви са условията? Сега той, той седи на дъното на пещерата, така ли? Не е на дъното за наше щастие, защото да. тя е към 1270 метра, мисля, че. А той се намира ето там, където е червено. Там, да бъреш, където лагер. е лагерът, Това е последният лагер, от който mm -hmm. се проучват дъните части. На 1040. И Но бей. ако беше на дъното, щеше да е рекорд. Така че да. да може, може... Щеше да е още, може би, 3-4 дни. М може би, ако, ако <си> имаше още малко сили в него, аз, като, че, ако бях долу, щях да го помоля да, да слезе малко. <си> ами, така и така сме там. <си> Добре, а, и този човек седи и кърви там. Какви са условията, в които той се намира? А... Температура, влажност. Так, гадно аз аз ли е, бях да... В дънните части. Пещерата там беше малко по-топла, около 5 градуса. Галерията беше суха, нямаше течаща вода, което също е добре. А, той беше в една палатка, в която беше като малко болнично заведение. Имаше хора, които постоянно се грижиха за него, затопляха го, интервенозно го хранеха, преливаше му се кръв. Имаше ЕКГ, газ анализатори, следяваше му се химогубина постоянно, всичките показатели. И това са хората, които първоначално стигат до него и започват да се грижат до него, докато междувременно се подготвя цялата спасителна, спасителна акция. Всъщност, нали споменахме, не е просто като да пуснеш една, една лебедка. Разкажете малко за логистиката на цялото. Как стигнахте до това да? Как. Как, как работи една спасителна операция? Ами стигнахме, всъщност ние с Данчето стигнахме отделно. А, аз и четирима души от Петро на спасяване отлетяхме със самолет. А, дарител, който пожела да, да, да остане анонимен ни плати полето до там. А, Еха, така, че... на такива хора. Да, да, наистина беше доста... Всъщност той първо предложи да ни закара с а, високо проходим автомобил. Каза, че има автомобил, който може да стигне навсякъде. Ние му казахме, че става дума за поне 36 часа шофиране. Той каза, ама той, той ще го изпуснем за толкова време, аз ще ви качи на един самолет. Момчета, и ни качи на един самолет, наистина. Ам, взехме, чухме се с представителите на местното пещено спасяване, пещено спасяване в Турция, които всъщност е доста млада организация, те като цяло нямат много опит. Всъщност, нали, практически съществуват, но наистина нямат опит. Ам, и се разбрахме, че идваме с самолет по спешност. Ще вземем възможно на малко багаж със себе си. Няма да вземем палатки, няма да вземем нищо. Те да ни подготвят, обещаха. Качихме се на, самолета, заминахме, кацнахме, натовариха ни джипове и след около 3 часа и половина а, комфортно Лънга, возене. Да, 4-ма човека, аз съм най-дребният от тях, на задната седалка на един джип, а, акустирахме на, на поляна, на която имаше една щъмна палатка и няколко по-малки палатки. Все още нямаше никой. Бяха пристигнали само Yeah, унгарците преди нас и имаше една-две палатки на експедицията, която така ли не по това време. Това на над морска височина е. 2300 метра база е базовия Майко, yeah. това е по-високо от черни връх. Хора, да. там е входа, нали, за да влезеш 1000 метра 100, нагоре, 2100 метра е. трябва да се качиш. <laughs> <laughs> трябва да се качиш първо нагоре. Mm. И какво следва? веднага сегмурката. екипирате се още в джипа Ние и влизате. Пристигнахме в, в 4, 4 часа сутринта, легнахме да спим, в 7.30 ни се будиха, понеже а, а, палатките, които ни, бях, ни бяха обещали, не Семате бяха... Не бяха Не бяха точно там. <сък> <сък> не, не, бяха не... в магазина още, примерно. <сък> да. <сък> да, така да го кажем, не се случи по най... начина по който най-много не се искаше. Легнахме в една щъбна палатка... Uh, съответно, в 7.30 се ни събудиха хората, тъй като има работа да се върши и нали, започнахме, казаха ни, че очакват всеки момент да пристигне кръв с хеликоптер изчакахме малко, не дойде кръв с хеликоптер. Казаха, че няма как да кацне хеликоптер там, така че ще дойде кръвта по суша, което отнема 3 часа и половина от най-близкото. С муле, примерно. На седено място. С муле може би ще бъде по-бързо, ако трябва да съм искрен. Това е скандално. Да, изчакахме да пристигне кръвта, като бяхме през цялото време в готовност. Ако сте гледали по филмите по женикарите, как бутушите им стоят на земята и върху тях, и гъщеризона и върху тях, и, нали? те просто скачат в това нещо и го обуват. Ние бяхме гордо така. А идеята е, като пристигне тази кръв, вие влизате за да смените долния екип, който вече се грижи за него. Не, тази, не, или... не. Имаме, имаме един, имахме в, в нашата група, която пристигна четиримата човека, имахме един парамедик, но те на дъното имаха много опитен лекар, анестезиолог и парамедик също. Така че а, нашата задача беше по-скоро да, да внесем тази кръв и медикаменти долу, за да може да mm -hmm, ги гледат, -hmm. тъй като той е. Нали, Вътрешен къвоизлив, излива се кръв в стомаха, той я повръща, нали, губи. Oh. Oh. Да. Добре, а, зимата Но, така кръвта... пристигнах аз. аз. То е скандално. смисъл <laughs> аз се опитвам да си представя. Вие сте екипирани с карабинери, седалки, въжета и мятате една кръв. нали. Как е... Трудно ли е пренасенето на кръвта? В смисъл трябва ли да я пазиш по някакъв начин? Пренасене на кръв звучи, звучи, доста, доста стряскащо в началото. Всъщност не е нищо особено. Тя в едно малко пластмасово бидонче, даже мисля, че се вижда на снимката подобно. А, нали, кръвта така ли че трябва да се транспортира при ниска температура. Пещерата, както каза Данчето, до е 5 градуса, горе е около 0, -та, така че да. от тази гледна точка нямаме никакви грижи с транспорта. Въпросът беше просто, че той има неотложна нужда, т.е. ни трябваше по възможно най бързи начин нали, относително бързо тая кръв да слезе а, на 1040 метра дълбочина. Добре, повечето хора не са влизали в пещери, нямат никаква идея какво се случва след първите два метра, в които не падаш, ами се спускаш контролирано. А колко време отнема да стигнете до човека, който е на 1040 метра? Ами аз не, аз не слязох до, до тази добочина, аз работих на минус 680 и после на приходните части, но... Тоест То те ви да кажа... разпределят пътя. Ти колко дълбоко влезе? До лагер на 1040, на мен ми, защото ние влезахме на два пъти, ми отнес 7 часа. А вие пристигнахте по-късно от колата? Да, ние пристигнахме по-късно с бус, mm -hmm. <laughs> което беше смяна на шофьори, за да стигнем възможно най-бързо. Общо взето, пристигаш в убит с буса, чакаш транспорт, качваш се и на другия ден влизаш в пещерата. А това по-късно ли се случва? Отпът. А на следващия ден. Вие mm -hmm. Ви в... не ги виждате. Те са вълча. Не... Те в момента берат душа някъде на. Колето го засякахме на лагер на 500, когато излизаше с mm -hmm. парамедика български Вокучаков и. Там се разминахме повече него в пещерата, не съм го видяла. Той беше в горните части, ние слезнахме надолу. Там, бях там. Да, чухме. <съкък> а, вие сте на различна дълбочина, тъй като имате различни задачи, така ли? Да. да. Така може да се каже. Какви бяха вашите задачи? Ти защо си излишна дълбокото? Защото нашия район, тъй като втората група, с която пътувахме, Теодор Кисимов е проучвал пещерата, познават турците, говори езика, те му имат доверие и пристигнахме ние реално бяхме втория по-голям екип, пристигнал на място. Колко хора са българите? В нашия бус бяхме 7-българи и една украинка. Уху. Общо 17 човека. Общо 7, Трябваше 17, двама да, да. дадат, но единия се разболя. И затова. А... Да, тук виждаме разбивка, между другото, за да, хората, които не гледат е, в момента, понеже да, ние излъчваме в YouTube и чисто аудио, но нези, които гледат, могат да видят, имаме Турция, Румъния, Унгария, Съединените щати, Украина, България, Полша, Италия, Харватска. Какво е това? ЕФАТ? ФАТ. е тяхната гражданска защита. А, това е, да, окей. И жандармерия. жандармерия? жандармерия. Са да, това са различните, да, да. различните екипи. Тотала е 186 човека, които участват в спасителната операция. 154 Праме, спасители, доколкото виждам тук. Да, да. Да, и установихме обаче. Този ден. Казанико. Това е на 10. Понеже хора идваха и си отиват, това е на 12. 12, да, да. да. А, няма значение. Но идеята е, че хора идваха и си отиваха, така че на, на моменти бяхме около 200 човека, тъй като част от джандармерията си замина, слава Богу, част от Афат също си заминаха. Около 200 души горе-долу имаше общо в лагере. В Добре, пощарата. ама вие нямате идея какво се случва на повърхността, в смисъл и ти като дойде не са били още все още толкова хора? Не, не бяха, Бяхме унгарците и нашата група и Афати жандармерията. И вие влизате, нямате идея какво се случва на повърхността, как се случва координацията на усилията, как се разпределят задачите, комуникацията между екипите, какво се случва за да си говорите, в смисъл как се пренася съобщението отгоре до долу? Ами беше доста интересно, тъй като нашата група беше изпратена деня само да построим един лагер на 500 метра и да излезем и да влезем на следващия ден отново, за да екипираме района, който ми беше разпределен от 1040 метра до 900. Но изграждайки лагера на 500, тръгнахме нагоре и от около 400 метра ни върнаха обратно да останем долу и така 7 дни общо взето. Останахте долу. Да, на останахме долу. Като в смисъл, не... вие си тръгвате нагоре с идеята е сега ще излезем, раздора, ще идем, ще си вземем багажа, бяхме готови да сме абсолютно автономни, да си вкараме спални чували, шалтета... Mm -hmm. Лична храна, нали, дрехи, допълнителни, спасителския ни инвентар на повечето стана горе. Аз, примерно, си бях взела само чука на мен. Те влязоха без идея за преспиване изобщо там. Да. И останаха и, там до края. И останахме края. там, но комуникацията беше много интересна. В този момент имаше един кабел, който беше от повърхността до 500 метри, от 500 метра до 1040. Чакай, сега, този кабел... Обяснете ми то кабел какво прави. Смисъл, Този как се предава информация е, по него? с един телефон, с който е, е, е. беше е, е, е. около 2 кг и половина. Ама смисъл, говорите си директно, да, а не си, си пращате текстови съобщения. Сега ще ви обясня и за текстовите съобщения. <laughs> а, имаше два мангарци на 500 в една палатка, които играеха с вързочници. Нали, обаждат им се от дъното, те се като обаждат като до казармата едно време. До, до, те се обаждат до повърхността. После от повърхността казват нещо, те се обаждат до дъното. Ага, няма пряка връзка. Няма пряка връзка, нямаше тогава. А, след това дойдоха харватите с техния кейвлинг, което е това нещо с писането на смс и вече имаше връзка навсякъде. И се пусна още един кабел с българските радиостанции, с които в крайна сметка течеше комуникацията, защото се чуваше високо и ясно. Кейвлинг. Да, Кейвлинг е една много случи. яка система, бежична. Като а... Nokia, пишеш SMS и, и писане се получават... на SMS е мисля, че го има даже на, на снимките, една така сравнително малка котия. бежично е около 300 метра прониква, така че имаше 6 такива в на различни от да. до долу. Да, идеята е като репитери да работят, т.е. Да, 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 предават сигнала надолу и се, текстови съобщения се предават. Доста надежна система, доста е готино. Сравнително скъпа е за това в България. Нямаме, нямаме да имаме най-вероятно, за съжаление. Вие си имате човек с макара на гърба, който тичва с кабел. <сък> да, да. Ми, горе да отка беше. Част от нашия екип бях разпределени да проверяват кабел, включително и лекаря, кабел който беше да с нашия с... екип. Беше останал малко по-назад, за да проверят кабела, къде има връзка, и го ремонтираха на да. сипалта. Да, го... да, той трябваше да се проверя Стой. постоянно, понеже беше малко нефелно вързан, особено в предходните части беше неподходящ тип кабел. Аймон се скъса. Постоянно минава някой на местата, където е снаждан, се, постоянно се разваля нещо, се, снатката се разваля, минават хора да го проверят, като го проверят го развалят, така че то особено първите два дни беше постоянно обгрижван и никой не работеше. Добре, чакай пак да си, да си представим схемата. Сега имаме 150 човека, различни екипи, които са разпределени на определени... Имат, всеки екип си има определена задача на определена дълбочина. имаме екип свързочен, очевидно. Имаш всякакви типове логистика. Какво хора, които носят храна нагоре-надолу, хора, които Точно така, правят лагери. Да. И цялото това нещо е а, да обезпечи първо естествено живота на човека, който Не а, ли, човек. бере душа там долу, а, естествено да обезпечи хората, които, които се намират непосредствено, непосредствено при него, но едновременно с това да направят така, че да стане възможно извеждането му на повърхността. Точно така, това е целта. Как, а, защо е толкова сложно да се изведе човек на повърхността? Защото, примерно, ти казваш 7 часа, е необходимо да се слезе додолу. Но как изглежда целият този маршрут? И ако аз съм един човек, който може да седи само в хоризонтално положение, обездвижен, защо не мога да бъда извлечен на повърхността сравнително бързо? Защото, първо, ако седиш в хоризонтално положение, няма как да минеш през доста места. Uh -huh. Второ, самата система за извличане на носилка е съвсем различна от тази за движението на хората. В смисъл, първо има много отвеси, така ли? Има е отвеси, едно. има стеснения, има меандри. Наковава се изцяло автономна система, която да се движи носилката по нея далече от вода, трябва да бъде запазен сух, да има, казва се, ходспотове, където може да се разминат спасителите с носилката, да се разставят по останалите елементи. При нас имаше няколко балансиора, тролей, Сирич Рази трябва да се изгради една цяла една инфраструктура. С цяло трябва да се да накове пещерата. Wow. Когато тренираме в България, се кова такива системи. В случая тази пещера не беше пригодена и не беше накована за инцидент. Mm -hmm. Всичко се изгради в тези дни, в които ние сме били. Това делали. са въжета, лебедки, неща, лебедки разширяване на Няма, има система от роки. Да, аз реших да кажа нещо, което... <laughs> да. <laughs> нещо си не аз съм <laughs> за лебедка, нали? Да е, в Америка с лебедки. Не, не, да изцяло на ново се кове и липсваше инвентар. Домакините разекипираха със една пещера раз за въжета, за да стигнат. И така. Вие с каква е екипировка пристигна? смисъл, какво, каква е стандартната екипировка на един пещерен спасител? Стандартната екипировка е всичко, което се включва всеки средностатистически пещеряк трябва да притежава. освен очевидните неща, като каска, осветление, ръкавици, бутуши, гъщеризон, още един гъщеризон, термобелео, седалка, която е различна от катерачната, съоръжение за спускане, съоръжение за изкачване. Има още безброй неща, които трябва пък, като спасител всеки да си носи. Uh, Чук каза Данчето порано, това е... Великолепно, просто си го представям <съпълзвър> като пещения тор. Ами, толкова мисля, че има рок клип, че не знам дали има възможност да го пуснем. Да, да, има рок се <съпъл> разширява един меандър, доколкото знам. се Чук там на това място, но просто има... Да, може би А, така. Е много безброй лентички, карабинери, допълнителни роки, за които спомена Данчето, самохвати, допълнителни много съоръжения, които използваме за изграждане на, на тези елементи за извличане на и да си помагаме като цяло в случай на, а, нали, ако дойде насилката при нас и има някакъв проблем и трябва да и се помогне по някакъв начин непредвиден, нали, ние трябва да имаме mm. съоръжението Добре, ти, както ги избори, мен половината ми звучаха метални. В смисъл това нещо тежи, нали? Ами не е леко, не е леко, но се свиква. Свиква се като цяло и то, нали, това, което се опитваме да правим е винаги да си ги носим със себе си, така че наистина се свиква с това нещо. М. А, думата ме, меандър, някой uh -huh. би ли ми е обяснил? Това е стеснение или какво е това? Не. Хоризонтална част в пещера. Хоризонтална част в пещера. Да, която в повечето случаи е ограничена от две близки стени. Може и защото ако са по-широки се нарича зала вече, нали. Mm -hmm. mm -hmm. Ето значи това е ясна. меандър, да, Аха. което разбиват в момента. А, това, което сме виждали по филмите Не е като речи Меандър, движение, нали, трябва, нали, така, примерно, Марица или уара, как? Въпреки Та се наречна по -по долина. начин, са, мисли, че са мисля, че са образование. Добре, Добре ама, да, аз си спомням, като съм бил по разни туристически пещери, се ни обясняват колко милиони години отнема на тия образования да се получат, както гледам с чука, как го размахвате, не ги жалите на тия образования. В смисъл. Наложи ли се да я по начупите тази В случай, пещера? В случая това е скала, корена, не е образование. Тук, извинявай, тук вече да, ще настъпих не... като геолог. Не, не, не. По принцип образованията се пазят и се съхраняват, но когато се спасява човешки живот, те могат да се жертват. Мисля, че това е малка цена. Mm -hmm. Нали, ние обичаме много пещерите и ги пазиме и гледаме да, да, ги съхраним при посещения, възможно най-недокоснати и непокътнати, но, както каза Данчето, ако там има някой, който трябва да бъде изведен, възможно най-бързо, използваме всички налични средства. Супер. В смисъл, просто си представих как аз съм в беда и хора <laughs> чупят десетки сталактити, за да ме извадят. И ти оттам, си викаш и за мен го правят. да. да <laughs> Тая логистика звучи, звучи потрясаващо. смисъл, тук е едни тесни пространства, в които аз не бих се набутал дори само за да го изживея за 30 секунди. Пък камо ли да се отиде там и да се работи, то видимо е някакъв вид тежка работа. А, реално, вие трябва да направите разширения там, където е тясно и да изградите цяла една така мрежа от въжета и неща, които, които да направят възможно про провеждането на... Да, а, Вау! Много, много, много тежко ми звучи. Диша ли се тежко? В смисъл, какви са, какви са чисто физиологичните промени, които настъпват в човешкото тяло? Има ли изобщо някакви значителни? Или... Ами, не. Това мога да кажа, че е като една абсолютно пещерна експедиция, с разликата, че не картираш нищо, просто изграждаш други системи. А по колко време се бачка? Докато стане готово. <същ> това, ми е, това ми е любимото. Докато <същ> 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 стане на... готова да се работи. 120 метра имахме... По 3-4 часа сън сме имали на денонощие, защото... А ти там въобще денонощие усещаш ли? В началото да, в началото се будиш, когато си ставаш за работа, в последствие с смяната по всички лагери, спиш по 3-4 часа, където можеш, защото идва някой отдолу, а Изморен... може ли така на въжето така, да прецениш, че е подходящ момент да се поредиш? Можеш, да, докато изчакваш, защото примерно аз направих пълно излизано от 1040 вече в привходните часи, докато чаках колегата нагоре, леко си придремах на въжетата. 7 плътни часа нагоре. Нагоре всъщност 7 часа а, ли са? Не, малко под 18. Но... Без да но... спреш. Да, спирахме аз 18 часа не мога да спъл... Спирахме <сък> по лагерите да почиваме да питаме по... къде е носилката, за да не се наложи да не ни затапи, за да може да wow. задминем. Но да, не сме спирали, не сме спали, не... прихапвали сме барчета. Това е. Добре, а чакай сега, ние стигнахме до един момент, в който вие се разминахте с колето на 500 метра. <сък> пое надолу. Той има работа там около 600 метра нещо да върши. А повече не се видяхте. Нали, мъка, тага, двамата не се виждате. Ама ти стигна додолу и го видя човека. какво състояние беше? Ами когато аз пристигнах, значи тъй като още с Кейфлинг информацията нали, беше почнала да се Апдейтва, така да се каже. Беше пристигнал съобщение, че е стабилен, при което при пътя ми надолу, тъй като не съм спирала по лагерите. Но mm -hmm. може се аз да слезна сама. Транзит 500 мина. до 1040. Да, нямаше група, към която се прикрепила, след това. Това стандартно, не се прави. Трябва да се Не, почива. не се прави. Не. <laughs> Почивката надолу не се изисква. Не е толкова тежка пещерата, а когато сезнах долу, той се беше сринал леко. Кашеше, не беше окей. Okay. Mm -hmm. Закрепиха го. Това беше и другия проблем. Нали, когато системите са готови за изличане, но човека не е стабилен, също се изчаква. Първо щеше, нали, имаше идея, че той е достатъчно стабилен да излезе само с придружител и един нещо като корсет, не в носилка, но след като се получи този колъпс с втори, вкараха и носилка. И затова беше извлечен с носота. Защото по, по медиите пускаха негови интервюта. Нямам идея как е излязал файла, нали, как са го извлекли, вероятно някой с SD картата е изнесъл. Еми, горе, е, умишлено бяха блокирали интернет връзката. Ага. По принцип на лагерите. Не знам как е из. А излекал. горе на върха имаше обхват. А, не знам, ние Сложно влезнахме и излезахме да. след си не, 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 не мога да кажа. какво се случва не на повърхността. Да. Добре, и а вие се запознахте, той ви познава, долу вече се трупате хора. Да. Той ще общува с вас. Да, абсолютно. Беше усмикнат, поздравяваше. Спокоен, изключително спокоен, mm -hmm. защото има опит в тези неща. Аз бих се чувствал изключително неудобно. <laughs> Ти представяш, 180 човека са там, човече, за да. За да... Той осъзнаваше ли, случва? се са се дигнали? Разбира се. се. осъзнаваше, долу не бяхме повече от 20. Да. Така че осъзнаваше, знаеше какво е положението му. Както казвам, има опит, обучава пещерни спасители. Да, той си познава хората, знае. Докато, да, докато беше в нашия сектор, включително имаше места, които записваше с телефона си, нали? За различните елементи. Си? Не, селфита не си праше, засневаше работа на групата. <рък> Добре, вие ви споменахте за преливане на кръв и така нататък. Сега, тука, аз като биолог няма как да не се вклиня в това нещо. За каква стерилност си говорим в пещера? <laughs> значи аз, Те преливат с кофа и нож, Никола. Не влезнах в палатката, в която беше точно заради да пазим максимална стерилност, но всички вътре бяха с ръкавици, маски. Максималното, което можем да направим, това беше. Имаше спирт, всичко Штедро. се дезинфекцираше. Това е. Максималното правиш пък каквото се случи. Вие е, супер интензивно подготвяте тези системи ти, както каза, си направила някакво слизане директно додолу, което принципно не се прави. В смисъл това всичко коства някакво ек ексцесивно количество енергия. А това нещо трябва да си го възстановявате, вие трябва да ядете. Поядете, как, как се храните, кога се храните. В смисъл, какво ами, се случва там? Имаше интересни виждания от страната на турците за храната, която ни пращаха. Това Аз съм чул, че турската храна не е лоша. Не е лоша. Тази, която пристигаше долу, беше доста интересна. Имаме, може би, около 5 кг лук все още на лагера, който не знам какво ще го правим. Пращаха ви суров лук? Да. А вие сте ли до ниво да го хрупате? В суров. А, не, не стигнахме. Там имаше и зеле. Направихме си зеле в салата едната вечер. Моркови си носихме в каската, тъй като нямаше шоколади, примерно, или протеинови парчета. А ядяхме основно сухи супи от тези ти полиофилизираните храни, които просто им си топла вода. След като изнесахме носилката, за първ път си изготвихме леща. Я чай, това било някакво страшно гурме, нали? Да, абсолютно беше горме, защото имахме време достатъчно да се наспим и да хапнем нещо нормално. Добре, В кубинска кафеварка и чао, от печал пи нищо, човек. Смисъл... това е плебейството. Смисъл, това са хората на дъното. хората на поме горе, какво ядяха? Смисъл, там вече стияха ли с Ами ние, като, като, излизахме... А ти си излизал. Да, е... да. Буржуазна работа. Бях, на, бях буржуата. Това, между другото, е кухнята, която виждаме в момента. Това е на повърхността, нали така? Да, това е на повърхността. Тук се готви и се яде или се доставя храната и се яде. А като излизахме, всъщност, нашата работа беше да се събудим на 6.80, да, да поработим по едно стеснение, да го разширим и да излезем, а, което отне цял ден, нали, с работата, с всичко, и ядох двама души бяхме и взявахме всеки изяде по два сникърса за целия ден, така че не беше убил на храната. Mm. Горе ни доставяха, почнаха по едно време да ни доставят едни дюнери, които бяха по-скоро лаваш, такъв хляб от то сплескания, като за три дюнера с месо за половин дюнер вътре. това беше много странно, защото трудно се дъвче. <сълт> Най-бъджет бургера, да. такъв дюнера, а, ами, който с... мога да си замислиш. Супер -кост решение беше. А, <сълт> нали, то и съответно... Те мога са ги сложили питките външните за изолация, за да го държи вътрешното топло. Ми, да не се цапа хартиката, примерно. Нещо е, такова най-вероятно беше топло. Да ля? не се Но... намазни. Да. Ам... иначе вътре, като бяхме, ядохме, разбира се, макарони с... А... с макарони, а... пълно с витамини, минерали, микроелементи. А... Питателна храна, супер беше. Да. Добре, ти работиш по разширение. Какво значи това? Чукаш с чука, за да направиш едно смъртно, едно тясно нещо по-широко. Използваме всякакви средства налични, за да уширим а, стеснението. Имаше mm -hmm. това стеснение на 680, оказа, че нямаме бургия за, за, за машината да работим по него и затова излязохме. И след това работихме на минус 100 метра на едно доста, доста неприятно стеснение, което го работихме два дни. Нали, работихме цяла нощ, излязохме, легнахме си в 7 часа, в 7.30 ни събудиха. Чак, чакай, чакай, 7.30 след половин час ми събудиха. Да, да, след половин час Ето ни вие събудиха. Докато си легнете, докато си кажете... Ами то беше такова, нали, за за закупчаваш И оп, айде ставай. <laughs> а, казаха, че носилката се движи по-бързо от очакваното и всъщност трябва да... Нашия сектор трябва да се разшири, защото ще дойде носилката преди малко. И трябваше и да се бърза. Станахме, говорихме с турците да ни приготвят още материали за разширяване и тогава. Какви са тия материали? Ти казваш бургия, какво правите с тази бургия? Ами, използваме, използваме, различни средства. Например, ам, харватите ни дадоха и много готини клинове за, за цепене на, на, камък, които се използват в камероделството. Доста са интересни, много са готини за, за пещера. Пробива се, слага, да пробива се дупка с перфоратор, слагат се тия клинове, с чук се бие отлюпва се скала. Това нещо обаче не е навсякъде приложимо. Там, вие не, къде... вие, не, бяхте работили с това преди това? Не, не, аз за първ път виждам на живо. Беше... Виждам, че доси се на кефил. Чек, да, виждам, ще си поръчам от Алито, да. Ще ми се да вярвам, че клина е нещо, което е на... от третото хилядолетие преди Христа, смисъл какво е специалното. На ами пълк... те простичките неща работят. Така а, де. да? Да, ме мене. А, <laughs> Просто всичките неща работят. Та, наистина това нещо работеше, но не навсякъде. Там, mm. където то не работеше, трябваше да използваме кози крак. Там, където кози крак не работеше, използвахме чук. Кози крак, извинявай, че ще прекъсна, много е по-известен като партийния секретар. Да, да или сперел пикел, както ни го наричаме. там, където. Чука не работи. И, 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 тези инструменти не работят, се използваше а, вариация на пиротехника. А, Експлузив. Експлозив. Може Бомб! да се каже. М Гърмели сте? Не бих казал. <сължа> <сължа> не бих казал просто защото не, не ми се лежи в затвор. Но пиротехника някаква се. Да не е ли, не е ли генерално лоша идея с толкова хора? Колко хора едновременно влизат в пещерата? <сължа> в най натварения момент мисля, че има 60 човека в, в пещерата. И вие си гърмите щедро. Бяхме маркирали. Ъм, работихме доста, така че и се, с, с, с всички инструменти се работеше, но бяхме маркирали доста добре мястото. Това е ужасяваща бележка. Смисъл за хората, които ни гледат в YouTube. Смисъл, мисля, че от времето. Това, това е момента, в който оценяваш държавните институции, където обикновено има така прозрачка, на която пише не информация. Тук какво пише на тази бележка, която е закачена просто да виси някъде в пещерата? Това е една лентичка, която. А, препречва пътя, т.е. не можеш да минеш без да клекнеш по тая лента и на лентата виси надпис, на който пише Demolition in Progress, please ask before passing. Това нещо ни не го принтираха горе. А... Горе принтери вече има. Горе имаше принтери, имаше <съкък> компютри, имаше... Ама един свестен дюнер няма. Да. <съкък> <съкък> За съжаление, само това нямаше. <съкък> не можаха да ни дам волтнат едно а, един кебаб с Юнкер БНД, но как и да uh, Разбира се, понеже имаше голям поток, ние като работихме, те хора влизаха навътре, понеже нали, под нас също имаше да се работи. Uh, с едни унгарци се засякох малко по-надолу, бях слязъл да се обаря по телефона и те ей, супер много готина табела, много яко, нали, много благодаря, че я сложи. Бяха малко оплашени, <laughs> uh, понеже ни бяха хванали да работим, но да, като цяло uh, работихме нали, две нощи работихме без, без, почивка. Беше доста уморително, доста неприятно стеснение. Бяха ни казали, че това е много ключово стеснение. Казаха, момчета, трябва някой да направи това нещо. Унгарците не искаха, кърватите нямаха кой. И казаха, че и те не искат, а на нас се падна тази работа. А, за съжаление, после пострадалия всъщност не мина. Идеята на това нещо беше, че ние уширяваме в горната част на, на един меандър. Долу беше много неприятно с S-образни завои, няма как да ме е на силка. за... Горе беше по-изправено, изправихме го доста. А, у... с, с какво го изправихте? С всички налични средства. с експлозиви? <съкзвили> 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 Добре. Централен Софийски университет. Така. А, идеята беше носилката да се качи на горно ниво, съответно пак кабела комуникационния минаваше там, ние трябваше да го преместим. Дали, ние реално 6 часа само местихме кабела. Трябваше да дигнем кабела на по-горно ниво, за да не го натисне някой като минава. Дали, толкова на високо го дигнахме, че той най-вероятно стърчи някъде горе от тревата, горе по поляната. А, но а, като дойде пострадалия, той беше в доста добро състояние и всъщност той мина отдолу. А, на самоход. Възкръсна. Което мен, нали, малко хем се зарадвах, понеже ни спести реално около 3 часа, хем малко ме тежи, защото пък изгубихме едни 25 6 часа работа и даже се мислих да не го помоля да легне в тази насилка и да го прекараме оттам. Но да... Не се, не се зарадва, като видя какво сте подготвили за него. В смес... смисъл, оценили естетиката поне на цялото. Не съм сигурен, че той го видя, честно казвам това нещо. Ние понеже то, нали, така работят нещата, че ако нещо събаряш отгоре, то пада долу. Mm. Нали, не, не се залепе за тавана. Така че долу <сълт> не, не определено бяха забелязали, че се беше работило горе, но нали, италианците го оцениха. Мисля, че някой от харватите също се беше излъгал да мине да провери какво става горе. Също казаха, че добра работа сме свършили, но за съжаление човек си заобиколи, по-скоро за радост, човек си заобиколи това място. Нищо бе. Оставили сте си отпечатък, който ще седи там милиони години. Така че, в смисъл, това е висша форма на това да се подпишеш, нали? бях тук 90 и еди коя си. Буквално го зривих това място. Оф, oh, егати. Безумие. Да. Добре, а, тъй като в предварителния разговор и още преди това ти беше разказал една страхотна история за пристигането на италианците, може ли така горе-долу да, да да, вкараш, бе, да да Да, малко, да ни вкараш не. в този съспенс смисъл, защото в, в един момент аз се опитам да си го представя от гледната точка на някой човек, който организира повърхността нещата. Той за първ път се сблъсква с подобна акция, почват да пристигат рандом някакви хора от различни държави. Те всеки си говори езика, там нещо с мотолевите на английски. Почват още държави да пристигат и в този момент пристигат италианците. Да, всъщност малко Малко предистория. история, нали, ние като пристигнахме, ръководител беше ръководителя на експедицията, който не е спасител, а, много добре познава пещрата, но не е спасител, а, така че комуникирахме с него. После дойдоха вече от... А... Той от къде е? Той е, е? То от турчин, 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 да, м -м -м. много свестен чичо, а, после дойдоха местните, местната гражданска защита, които казаха, че също има началник там, после дойдоха жандармерията, които също казаха, че има началник там и аз нали, даже си шегувах, понеже се качвах на един връх да говоря по телефона и си шегувах, нали, Айде ще затварям, че да не ме направят долу шеф на нещо, докато ме няма. <сíns> <сíns> Против волята ми имаше супер много шефове по едно време, но всички като много цяло... Много вожд. малко индианец. И всички чакаха да дойдат италянците. Нали, това беше настроението. Нали, питаме ви, ние сега какво да правим, ами то, какво да правите, то... Айде да дойдат италянците, това и Всъщност италянците не се знаеше кога ще дойдат. Но италянците пристигнаха като по филмите. А, нали, кръвта не можа да дойде с хеликоптер понеже няма къде да кацне. И изведнъж идва един военен хеликоптер, тип турски, който тип турски. само нямаше, нали, аз като го видях и чух, нали, чух така, в, ума си чух музиката а, на, на, Вагнер, но нали, да. пристигна този хеликоптер, зависна, кацна, на, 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 дигна супер много прах на всякъде, кацна и почнаха да слизат хора от него, които бяха едни италянци с една гигантска всеки от тях носеше една гигантска 80-литрова раница на гърба си една гигантска 80-литрова раница отпред. Пред себе си и две много големи пещени турби в ръце. И си казвам, леле, тия робокопи тук до обяд вече са го извадили това и се събираме. С се ескалите, нали? Да, и си викам, ние сега тук ще почнем, нали, защото като дойдоха те, 46 човека, ние сме 17. Нали, как, ние сега само и ти ще... от метри 60 стана на 30? <laughs> да, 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 и си викам, ние само ще правим чай на истинските спасители. <laughs> <laughs> uh, наистина беше впечатляващо тяхното пристигане, понеже направиха 5 или 6 скацания на този хеликоптер. Uh -huh. uh, интересно беше за гледане, нали, като, особено като слязоха с толкова много багаж, си казваш, тия са много здрави, много могат. Това Ама какво, смисъл си извинение, оказа се Ленов целофан ли цялата история или, или всъщност имаше... <сълт> и, смисъл, готини ли бяха в крайна сметка италианците Ами, или... А, интересен въпрос, интересен въпрос. Не, въпрос това това... това абсолютно не нужда, защото те кофти ситуация си говори за колегите <сълт> по, този <сълт> по този начин. Просто обикновено ме е интересно дали цялото нещо е масовка или... или... Да кажем, че цялата, нали, в... като цяло в, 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 цял, в, в тия среди, нали, след и, нали, след като ти е използваме едно в целофан, има доста мерене на пишки <laughs> в цялата <laughs> работа. <laughs> хем помежду си си ги меряхме, хем пък и с чужденците. Mm -hmm. Италианците съответно пристигнаха с хеликоптер просто заради мерея на пишки. Да. Нали, казали на американците, ваш човек е пострадал, аре да ни вземат с хеликоптер. И да. американците казали, добре, ще ви вземем с вън, и имаме база в Турция, звънали на турците, казали, ние ще метнем тия момчета с хеликоптер, Те казали, чакай малко. Ние имаме по-хеликоптери от вашите хеликоптери. Ще ги метнем с нашите хеликоптери. И, и също така и танците дойдоха с хеликоптери. пристигнаха там. А, и от тези 46 човека, 46 човека са наистина доста, до, доста хора. Съответно, нали, то винаги има хора, които а, uh, примерно, трябва да останат горе някакво човека за комуникация. Нали, трябва нон-стоп да има дежурен, нали, да се въртят yeah. хора 24 часа, трябва да има от всеки екип, да има човек. Нали, ние имахме един, който стоя и се въртя 24 часа сам със себе си. <laughs> това, което виждаме. Как се казва този човек? А, uh, Георги Кадийски остана, в началото беше в но Жорката наистина много добре се справи горе, просто страхотна работа върши това, че той влезе до минус 500 смъкна багаж и после стоя горе, беше Наистина, всеки, всеки, даде раздаде се на Макс. Mm. Това, което виждаме е комуникационната, т.е. щамната платка, комуникационен център има спелеофонът, както ние му викаме, т. този телефон с звука, който се чува в ъгъла. Има няколко компютъра, карти, Безброй бюрократщина, две масите, които виждате са с едни бланки на турското правителство, които трябваше да попълваме с номера не. на паспорта и скволи не. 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 Моля да ти си не ми кажа, че преди да влезеш, трябва ни шишни, карти. Ще шишни, шишни, шишни. да си ти снимаха личните карти, преди да влезеш, преди да влезна. Питаха те дали си? Прави да влезна пещерата? Да, не личните карти. На самия, в самата палатка влизаш. Пишеш си там, попълваш три бланки, веднъж и след това попълваш всеки път само една. Но на входа на пещерата пък има една палатка с две момчета, държавни служители, които ти отиваш да влизаш. И те те спират и викат, чакай, кой си ти? Казваш ти кой си, те записват и се обаждат по радиостанция. Кат, нали, тук данчето ще влиза. И те проверят в тази палатка, проверят, да бе, данчето се записало да влиза. Просто беше супер много бюрократина. Аз много мразя ми беше много неприятно. Добре, а... Хубаво ни разказваш какво се случва на повърхността? Данчето няма никаква идея от това. Нали, ти си да. долу, в Ада. В Ада. Е, не биш <съпи> да, да. да. Забавно ми беше раздумкане. Не, в интересна и очакваме доста по-лоша ситуация за наша радост. Нещата бяха добре и стабилни. Окей. Okay. А има ли сте по кофти мисии от тая? Мисии, по-кофти от тази не съм имала, защото е първата мисия е истинска. Това mm -hmm. не се случва много често. Da, да. Но ]начи... ако питаш за пещерни експедиции, да, имало е, е по-гадни <laughs> със сигурност. Ти вече веднъж я нарече, че пещерата е готина. В смисъл би отишла като. Да, пещерата е лека, приятна. Няма тясно, българско тясно. Mm -hmm. Българско тясно. Da. Да, те са различни стандарти. Те са различни стандарти. <laughs> <laughs> Какво значи българско тясно? И сваляш си каската и минаваш на места или си каската ти е на страна и лазиш във вода и така. Такива. притаха тясно тях ли е най-голямото тясно? Най-, най тясното тясно? Ами мисля, че има и албанско тясно. Той английското, може английското да разкаже. Тясно е да. Най-гадно, но българско тясно нали, от всички държави, които бяха там. Нали, в Харватска, примерно. Нали, там няма тясно. Харвати не искат да за България по пещери. Отказват. Да, нали, на Чакайте, българските пещери са тесни, така ли да го и, да, четем? Може да се каже. Да, или имаме по-тесни пещери, окей. Okay. Та да. Да те не искат. Не да, искат... да, но бъ... както казах, данчето българското тясно си е тясно. Нали, не... Да. не е много широко, така да го кажем. Добре, а... аз наблюдавайки картата и следейки мисията в реално време, какво mm -hmm. точно се случва, забелязах, че там се случи, понеже вече споменахме меренето на някакви анатомични органи, случи се една своеобразна демаркация, в която между определени Метри можеше да се наблюдава нещо като територията на определена държава, за която те са отговорни. Значи, българите за коя територия бяха отговорни и как бяха разпределени нещата нагоре? От а, 1040 до 900 метра беше българския район. Mm -hmm. Вашата no. отговорност там е да пренесете пича... да се пича... и да бъде оставена достилката на 900 метра. Там вие предавате щафетата в случая жив човек в да. доста лошо състояние. На кого? Трябваше да бъде на поляците в началото, но те бяха много малко хора, бяха шестима души, от които един фелчер, който също слез на 1040 да помогне на италианската лекарка. Така че те останаха петима души с а, недостатъчно инвентар. Чакай, колко души са необходими да я носилката? Еми, има шест дръжки най-малкото. Шест дръжки и също така хора, които вероятно дърпат въжета а, отгоре, да. бутат отдолу нещо. Така че, може би 10-12 души могат да я носят като се сменят mm -hmm. нали, в по-тесните места в меандрите. Но това е в хоризонтални, това е в хоризонтални, хоризонтални места, неща. Иначе, по елементите трябва да кажем 4 до 6 души да поднесат до елемента и в повечето случаи двама. Които по разбираме са, ме, под елемент? Еми, примерно балансьор е нещо Тип с ролка на противотежест, един човек се спуска от едния край на въжето и с теглото си дига носилката нагоре, да. <съща> Както работят асансьорите, нали, mm -hmm, съответно има разлика, от и се налага нали, един горе да седи да помага. <съща> Американците използват лебедка. С джип. С джипа, но това е на един елемент, да не каза два младишни, това е на един балансиор. То един балансиор до никъде не стига, нали, те трябва да са няколко на даден отвес, mm -hmm. съответно трябват от още хора. И като цяло, нали, за, за мисля, че около 20 човека бяха... Да, по-малко по 20, души тръгнахме да. от дъното. Тук, сега виждаме точно такъв момент, така ли? А... Това е точно изхода, всъщност. Това, това е момента, да. в който той излиза. Има много интересно клипче, как носилката се качва, той е с към, към публиката, понеже а просто релефът там е такъв, че от едната страна може да, да застанат хора и да гледат, от другата страна има стена. И той е с лице към стената, т.е. хората му виждат гърба през цялото време, но силката се качва догоре и той изведнъж се обръща. Е, точно е така, застава и като Исус. Аз през това време съм долу на, 15 метра под него и чакам да се изнижат всички хора. Ти отдолу, защо не правиш? Да, да. Мислих си го, да. да. Мина ми през... Беше доста интересен момент. Добре, и вие предавайки го човека на следващите uh -huh. хора след вас, на следващия пост, независимо дали става дума на поляците или хора, които ги съпортват. Uh, а... Ние продължаваме с носилката. Аз това ще да питам, свършват ли ви ангажимент? Въжените елементи са ангажимент на групата, но всички заедно продължаваме да транспортират на носилката догоре. Uh -huh. Чакай, а... това не го разбрах. Нали уж предавате на хора по-нагоре? Стигаме това... до края на нашия район, който ние сме наковали, mm -hmm. екипирали. Нали, Бре, не е ли моментът е да. Защото този район, нашия, беше накован от, основно от двама души. Не всичките 8-10, които сме били долу. То няма работа за толкова, по принцип. Изнасяме го този район. Отива за качество на следващия елемент. Който който си го екипирал, го познава. Има идея как да се случат нещата, да се пази да лече от вода или от ръбове. Затова, примерно, поляците приемат, поемат следващия елемент, а ние горе им помагаме с а, в хоризонталните части mm -hmm. и транспортират до следващия елемент. А, вие сте се измъчили. Влачили сте го до там. Не е ли момента да легнете да поспите малко. Да, след като го <laughs> изкарахме до. Лагер на 680 метра, тъй като нямаше места за нас, се пуснахме долу, до, отново до лагер на 1040. Аз слязохте си пак. А, да, да на дъното, където си вие Да, където има място, за да спим. Смисъл, на дъното имаше прекалено много хора, дори ето. Долу е страшна кочина. А, да, нямаше спални чували за българи, ли, всички, <laughs> нямаше спални чували за всички, някои спяха отвънка, просто върху шалте. Добре, а понеже а, вече споменахте, че температурата там е средно 5 градуса, а е, 5 градуса, ако не се движа, беба, я ще почна да мръзна в един момент. Смисъл, как го държахте този човек топъл? А, имаше греки, такива лормари, които се слагаха по тялото му, работеха примуси в палатката запалени. Така че. Какво очакваш да чуеш никога? Пострадали, в тяло, в тяло. не сме му запалили <рък> огън, нямахме дърва. <рък> не, не знам. Мисъл, не завите, завите с пални чували, с фолио. Абе, верно, може да се запали огън там. Еми, ако някой вкара дърва, може да се запали. Не, в смисъл, не, не е проблема, може да се издушат. Ще се издушат, може не може. Да. Не може. Okay, огън открит огън, не, но газови котлончета. А, примус и бензинови имаше, се палеха, които топлят доста. Има си начин. Колко време ви отне да го извлачите този човек отдолу догоре? А, нашия район от 1040, казвам го нашия, нали, който работихме с хрватите, до 680 метра беше за 12 часа. Точно за това са форсирали групата на колето, защото не са очаквали толкова бързо да бъде. Тоест, вие сте направосте ги пръсна. Е, ние сме доста добре сработени с хрватския екип, тъй като ходим заедно на експедиции. Да, и се познаваме, поназнайваме вече хрватски. Даже имаше реплики. Говорете на английски, че не ви разбирам. <съща> <съща> част от групата. А, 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 а това, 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 е проблем, предполагам. Като част от нации, как защото има точно как се определени разбирате? команди, които се използват по тези въжени елементи. И е, добре всички да се разбираме, нали? Кога му силката тръгва, кога е закачена, кога е прехвърлена на следващия елемент. Това, което ние наричаме раз, два, три. Да. В другите езици звучи по друг начин. Абсолютно. Абе, на мен сега ми на един въпрос, като видях долу какво се, се случва. Бе, това, после, нали, си го почиствате всичко. Колко... Смисъл, стой косур човека през цялото време работя, Това генерира много. Адски от... много букук. Когато си на нормална експедиция, си го почистваш и всичко се изнася. Mm -hmm. В случая. Ние изнесахме каквото можем. Остана още много в пещерата. Домакините забраниха влизане. Следвато, след преговори с унгарското правителство, допуснаха хора, които просто да изнесат инвентара, защото той е адски скъп. Uh -huh. Тези железа, роки, въжето останаха, нали? те са консуматив, който можеше да бъде пожертван. Той медицинско оборудване остана долу. Някакви, и въпреки апарати. това имаше проблеми uh -huh. и сърдения, че не сме изнесли целият инвентар на турците, така че... Аха, и в момента има ли нещо там? Със сигурност. Със сигурност. Има Със сигурност. доста неща останали долу. Има много неща. Да. Добре, един астронавски въпрос. Да. Къде ходите за туалетната? там? Как се случват нещата? Е, не като котенца има си лопата, копая се туалетна, след това се залива. Има в какво да я изкопаеш? Да, в случая имаше в какво да се изкопае. Кал, нещо такова. Да. Залата долу беше пясъчна кална. А каква вода пиете? За съжаление в тази пещера Чешняме почти никаква. Никога. А, Водопровод не ви Пътя на всички спасители мина през цялото време по водопадите, от които пиехме вода, преваряваше или с таблетки се обезразяваше. Ага. Това беше. И това беше голям проблем, защото ние смятахме, че за около 4 дена ни се падат по 2 литра вода на човек. Нали? Толкова време сме имали да си я преварим и да изпием. Добре, това, всичко вие сте доброволци. Това е свързано с някакви сериозни разходи. Та е базисна екипировка, която ти описал в началото. Това колко, колко струва? Среден а, клас. Аби, среден клас, мисля, че може да се оборудва а, човек за около 2000 лева, например. 2000 лева, стандартното оборудване. Ами това даже може би е по-скоро минимума, понеже mm -hmm. нали, тя... осветлението също е доста скъпо, но джаджите са скъпи. Нали? Един самохвата е около 100 лева, те трябва два, един десандьор е 100 и трябва ти един. И като почнеш седалка 100 и, гъщеризон 200, още един гъщеризон 100, термобело много зависи. Да. Но осветлението е това, което също е доста скъпо, ако, ако искаш да си с, с подходящо осветление. Но да кажем, 2000 лева, примерно, мога да, мога да се да оборудва човек. Това са средства, които човек като вас жертва за хобито си. Другото нещо е, че нали, то не е еднократна инвестиция. Те трябва да се подменя. Тази mm -hmm. пеща е известна с това, че яде инвентара. А, нали, бяха ни предупредили да си купиме нови десандьори, тъй като на едно влизане додолу излизи, нали, един десандьор се износва. А, а, десандьор може ли Това да е съоръжение за спускане. Uh -huh. а, нали, две uh -huh. фиксирани неподвижни макари, които създават трене във въжето и се спускаме с тях. И нали, заради глината, която е там в тази пещра, много характерна, триенето на въжето и се износват много тези въпросните две алумиеви макарита. Нали, освен тази първоначална инвестиция от 2000 лева, която човек може да си разпределя, не е нужно да ги даде един път, може да подменя или да си купува някои неща по-късно, трябва да се подменя екипировката периодично. Да, аз даже съм ви донесла много гръзен самохват, който 270 метра преди входа на пещерата се отвори 1 см дупка в него. Имахме лека ситуация с издирване на техника, <сълт> за да мога да излезна безопасно. Добре, вие казвате, че, в смисъл, ти каза, Никола, че не се случват достатъчно често, но, но се случват. Казахме също така, че няма всъщност някаква служба, която да прави това, което вие правите. Смятате ли, че трябва да има? Работи ли така системата, според вас? смисъл, а, нужна ли ви е помощ или ви е кеф така, както работят нещата? Помощ винаги е нужна. Uh -huh. Със сигурност за служба, чак щатна служба, не знам колко е рентабилно и дали има смисъл от нея. Но определено е хубаво да имаме един гръб от държавата, най-малкото да те освободят от работа, нали? да не трябва да си ползваш лишния отпуск. Или ако те е нужно да се осигури транспорт, той да бъде осигурен. Да може и вие като италянците. Тук, тук, тук това да, цялото нещо италянците. отива Със към с един нерв, доста да. по-сериозен проблем и това е продължаващия проблем с липсата на закона за доброволчеството у нас. А, такива да. доброволчески служби функционират в доста държави, включително съседни нам, или близки балкански държави, за да не казваме, нали, Швейцария, да даваме, за пример. Такива аз лично съм имал удоволствието да бъда в центъра на пещерно спасяване Словения, и то беше потрясаващо. В смисъл, хората си имаха. Гигантска аула за брифинги, в която имаше специални места, където да се разположат карти на пещерата, за да се обсъдят неща, беше потрясаващо. В смисъл, нищо такова в момента няма като замислено и като ниво на инфраструктура у нас. То може би не винаги да, е необходимо. Виж, виж как от Коли въже правят неща. На да, so, защо, защо е... да ги спъме, викаш, е, къде е, се да, справят? Да, да. <laughs> Вре, а, а, не го пива, пещерно... пещерното... пещерното дело у нас. А работи до голяма степен на доброволчески принцип, хората се групират на някакви клубове. Вие на кой клуб сте? Представител? Е на най великия на света разбира се, <laughs> дръба, Церово. <laughs> да, аз имам удоволствие аз да съм представител на него, така задавам един да, предварително да, подготвен да, въпрос. Да. Церово, къде мога да науча повече за вас. позициониране от всякъде. Имаме си а, сайт където доста го, го поддържаме, дори за, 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 за западните стандарти. Имаме си в Facebook страница, където също посваме доста неща. Ага. Така че там може да се. Намерим. И различните, различните пещерни клубове излучват представители, които се включват пещерно спасяване, така ли? То е нещо като обединяващ елемент между клубовете? Не бих го нарекал обединяващ елемент. <съща> а, пещерно спасяване е едно сдружение, неправителствена организация, в която членуват спасители, нали, хора, които са изкарали курс за пещерен спасител. Има хора с различна клубна принадлежност, има хора, които дори не са членове на, пещерни клубове, ам, но то е от, де, нещо отделно от, mm. от пещерните клубове. Mm -hmm. Нали, за момента няма общо с пещерните клубове. Добре, ма, тази организация, тя сама по себе си има ли необходимия инвентар, за да, как да кажа, за да обслужи дейностите си? В смисъл, как се финансира това нещо? Те mm. трябва да имат носилки, въжета, всички тези елементи, които споменахте. Как си ги купуват? Интересен въпрос е това. Ами, има въжета, има карабинери и планки, да кажем. Носилка... Тук усещам, че карабинерите и планките са по-малко от въжета. Не, не, не. А, да кажем, че може да бъде обезпечена. Нямаме толкова дълбока пещера в България. Носилки има две купуват се чрез дарения. Това е чудесно място да кажете, ако някой в момента, който ни слуша и е почувствал така искрено в душата си тази история и би искал да помогне, може ли някой по някакъв начин да дари нещо за каузата? Има на, на, сайта на, на Пещерно спасяване, мисля, че има Въобще информация. Не се да... да кажете това според мен е... Да, на сайта на, на спасяване мисля, че има информация как може да се дари да се направи дарение под каквато и да е форма, нали? тъй като освен парична, нали, което е нещото, което хората си мислят като чуят дарение. А, има възможност да разбира се да се всякаква екипировка и други неща. На сайта мисля, че даже съм сигурен, че има описано как може да стане това нещо. Аз лично нямам представа, понеже не съм. помагам по друг начин. Че, yeah. членски внос и други. По други Добре, а на иначе канала. в, отново се връщаме на историята с Марк Дики. Изкарахме го този човек. Той каза ли едно благодаря? Бе? Супер, да, между другото. да. <laughs> човек е. Много готин, много вземен, усмихваше ли се през цялото време. Знаеше ли къде е България? топа. <също> За Защото това... това ли да не знаеш? Затова не го питах, но имаше в една от букажите зали лек инцидент с един от българските спасители. Точно в този момент аз му държах носилката. Попита кой е, от коя държава и че ако има някакъв проблем или травма, всичко ще му бъде осигурено нали, като лечение. За щастие инцидента нямаше последствия и всичко мина както трябва. Аз мисля, самия Марк е предложил да... Да, да, да. Да се действа. Да се действа, да. Относ силката. Да, относ силката. В смисъл, <рисъл> човек беше <вече> са <цялата> <рисъл> затиснат крак между два блока, по края да. разбира се, че има проблем. Ау. Така че, да, Марк каза, че всичко ще бъде... Ако има да. някакви проблеми, ще бъде Ако а го изкарахте, отвън екипи на CNN, Sky News... Е, аз излязах час и половина след носилката, така нямаше че нямаше никой. Чуваха се как кръжат хеликоптери и си заминават. <сíns> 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 Ти си бил тогава, доколкото знам. Ами, аз бях, нали, от 120 метра до площността. Изкарахме носилката смесен екип от а, българи, турци, унгарци и един харватин. А, но нали, аз бях буквално на 12 метра от носилката в момента, в който той излезе. Просто пред мен пожива една унгарска фотографка да мине, след това един друг унгарец да мине, след това заприказахме с едни българи, които излязоха и аз реално излязох и аз около час след носилката. Горе, като си качих, нямаше никой, което мен лично много ме зарадва. <laughs> понеже при това горе беше пълно с камери, журнали и репортери. А, излязох горе, Uh, чакаше ни, ни... Човека беше в съзнание, като излезе. Човека беше в съзнание, беше контактен. Аз като го заварих на, на минус 120, той ходеше. Нали, Ние се разминавахме. Аз даже ако, ако се бях разсеял малко, нямаше и да разбера, че той е пострадали. Uh -huh. uh, разбира се, малко след това легна в носилката, опаковахме го. Даже мисля, че имаше една-две една снимки, в които нали, вече го бяхме увели в фолио, понеже се наложи да се изчакат спасителите да се източат, да минат над носилката. Нали, uh, uh -huh. Съответно се скупчихме около него, да го топлим да му пазим завет. А, та беше доста, доста в съзнание. Контактен, говорихме си, даже си се така за някои от нещата, които се случват. Понеже около 40 минути чакахме. Нали, опаковахме го 40 минути, стоя на си и чака там да, да минат хората. Та, имахме възможност да, да пуштим. Беше доста в, в кондиция на, на, излизане, сигурно нямаше търпение. Бе, после какво се случва с този човек? Смисъл, фаща го, в една, Вкараха го в една медицинска палатка, където от екра, Uh -huh. нали, European Rescue Association. А, там имаше безброй доктори, 6, 6 лекари, мисля, че имаше. А, го прегледаха, написаха си някакъв си си протокол за тях си, след това го предаваха на, на турския а, червен полумесец, които пък след това го натвариха на един хеликоптер, който пък хеликоптер Гуркия едвам кацна. Понеже имаше доста хора горе, доста осветление, той нали, по осветлените не може да се ориентира. И сега проблем, нали всички да си угасим челниците, пък някой не чул, някой не разбрал, викове, крясъци. Това цялото нещо, излизането е през нощта. Да, в 12 часа и 25 минути излезе носилката, общо 58 часа се движи носилката. От момента, в който казаха носилката тръгва от минус 1040, до момента, в който излезе от от 58, 58 часа. Да. Боже, аз се оплаквам, че 20 часа съм бил по летища и по <laughs> <laughs> А как е той сега? Добре, беше снимал, даде няколко интервюта по телевизия, даже беше снимал mm. едно клипче, в което благодари на български екипи на нашия доктор Дидо. Дито, поздрави. Дито доктор. Дидо доктора. Дидо доктора, да. а, а, Каза, че след месец е готов за нови пещерни приключения. Надявам се да съвщат те. Надявам да изчака малко. Ще си втори път. Ще си съжалявам. Няма да повярвате по стана. Аз не искам. Ама ми липсвахте, искам да си видим пак! Това е ета акция. Всъщност подобни неща се случват сравнително рядко. Последната подобна акция се случила в Германия с човек на име Йохан Вестхаузер, в пещера в немските Алпи където на между 8 и 19 юни 2014 година се разиграва подробна драма на подобна дълбочина, около 2000 метра. Доколкото разбрахме там, ситуацията е била още по-сложна, защото пещерата е доста по-тегава. Участвали са в акцията 700 човека, пеко. Не всички са били спасители, но той няма как, смисъл, толкова хора, като имаш... 500 кибици. Доста... Байван, да. uh, съотношението между байван и менеджерите, mm. нали знаеш какво, е? Не, uh, акцията тогава отнела близо където същото време, mm. тук акцията е около 10 дни, тогава 11 дни, струвало е рекордните 1 милион евро, които няма туристическа застраховка, която да ги покрие, uh, интересното е, дозу, че при тази акция са генерирани над 1 тон отпадъци, вътре в пещерата, които постепенно са изнесени в следващите 6 години. Да, 6 години изкарат. Интересно да се спомене, че италянският ръководител на, на, акцията сега, който беше назначен от Екра, uh, Джузепе Конти, беше ръководител на акцията тогава. Легендарният Джузепе Конти. Ами, оказа, че е легендарен. Са, а... аз, аз, си го представям как го дигат от леглото. Джузепе пак no. заседна един на хиляда. Пепе, да. Трепе ставай! Работим! А, тогава един, понеже тази в Raising Ding акцията става дума за черепно-мозъчна травма, което е Ох. едно от нещата, които не искам да, да, да участвам, след това е неприятен казус. А, трябва постоянно да има лекар с него. Влиза един италиански лекар, чието име аз не мога да се сетя. Реми, uh, примерно, влиза Реми с него uh, и през голяма част от времето е с него, всъщност той сега беше пък ръководител, на, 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 казахме вече, че има ръководител на всичко, и, бе, той беше ръководител на, на лекарски екип, той също влезе на минус 500 или 600, може ми, uh, до, до, до пострадалия. така че доста, доста, доста опитни хора имаше там uh, на терен впечатляваща операция. Аз съм много впечатлен е, от това. В смисъл, какво сте, какво сте, какво сте направили и какви хора сте. А какво научихте ви от това? смисъл, нещо, смятате ли го това за нещо полезно като опит? Тъй като Очевидно, Те ли са случва... най случва... урок. Не в пещера, Очевидно се случва рядко. Трябва да има нещо. ръководител, който да взима твърди решения. Това е хаос от първите дни и със сигурност попречи на цялата организация. Супер, Коле. Комуникацията е изключително важна. Нали, ние а, имахме, имахме, така особено интересен казус горе няколко пъти, с, а, понеже нали, периодично се събират всички ръководители на, от всички тези девет държави да си говорят с... А, големите а, шефове, искаш да кажеш. Джузепе, да. Големите... Затварят ципа на палатката големи. Големи. и вътре се говорят тежките Ти си шегуваш, но единия решения. път наистина заципиха палатката, което за първ път се случи една вечер и тя беше спешна среща и аз реших, че е отпаднала спешност, нали? Ще съобщят, mm. че вече не бързаме. Aha. защото за първ път дигат сипа на, на, палатката, което никога не се беше случило. Слава Богу, не беше това. А, но, нали, имаше случаи, в които, нали, примерно, така се случи, че българите нали, останали долу, пък той Джузеп е казал българите да излизат, пък те... Интересно беше, комуникацията беше доста интересна. Нали? Mm. Много имаме да научим в, в тази сфера. Не ни е първи спорт комуникацията и втори. Не ни е, честно казано... На пещерняците, нали... на българите... На... На, на българите и на българските българ. пещерняци, да. А, нали, нали. Дори нямаме познат, който е слушал как някой гледа как нали, тече комуникация е адекватна, но <laughs> Та, това е, това е едно от нещата, които научихме, че комуникацията е супер важна. Иначе нали, цялата акция е супер нали, такъв опит, който... не това е втората такава акция в историята в историята. Та очевидно, точка, очевидно е, по, очевидно няма... Ще е по евтим. Ами той не съм 100% сигурен. Не сигурно. Не да. съм сигурен. Сигурност. Джузепе каза, че нали, те са То ще... заради инфлация. <сък> Тя лирата падна, да. Но <сък> а, каза, Джузепе каза, че нали, все още те са те първо ще пишат доклади. В момента че има едно събрание на екра а, следващия месец. Та, но идеята е, че все още пишат, пишат се доклади, безброй доклади. А и ще се оценява всъщност дали това наистина е най-сложната и най-трудната акция изобщо или предната. Нали, те са две. Така че дори да, да е втората, Та, много неща научихме, много неща видяхме практически, но нали, нещо, което може би по-важно за, за мен е, че всъщност а, нали, така на, с, на мускули, на, на добро желание, България успя да. Нали, българските спасители нали, сложиха България на, на картата на, на спасителите. Нали, ние, България няма много големи пещери. Словенците са изключително опитни пещери. По, нали, заради сложността на, на, на това да дойдат от Словения не дойдоха. А, българите отидохме там просто, защото сме близко и се знаеме. но Комшо, да. Но работата, която българите свършиха беше изключително високо оценена, което нали, хем малко късмет, че бяхме там. Хем, нали, доброто желание, което имахме, така че наистина нещо, с което мога да се гордеят всички, които участваха в тази акция, понеже наистина всички, които работиха на минус 1040, тези, които работиха на 680, тези, които стигнаха до 590 да багаж, тези, които... Всъщност нямахме човек, който да не е влизал, но дори тези, които след това останаха горе на повърхността и влизаха, излизаха или изобщо не влизаха, дадоха всичко от себе си и направиха най-доброто, което могат, за да се случи тази акция. Така че всеки един от тези 17 човека, наистина трябва да се горде, че е помогнал България да, да, се говори за българските пещени спасители. А, още по-впечатляващо е, че на тази дълбочина, където се изисква страшно много усилия, страшно много сила и труд, нали? виждаме, че има и жени. Колко жени имаше? А, аз съм моя милост, Зина Касян от Украина и италианската лекарка. Зина, Кристина... която разбрахме, че даже и полубългарка и вълбарката. А, унгарската лекарка аз не я, за всякак долу, докато беше малко беше само италянката. да и унгарската лекарка също беше стризнала до 1400. Е, това, това е изобщо е, много е, е чудово, смисъл... Да, а Зина, че, там, само да ви кажа, тя е може би 60 и около 40 кило но как м -м. носи багаж и носилка, могат да извият доста български пещери спасители. Да, и за <laughs> сигурност не са се оплаквали толкова колкото... Да, толкова, да. Толкова, добре, тук <laughs> е един логичен въпрос, който искам да задам аз като човек, който слуша тази история вече няколко пъти е разглежда от различни агли. Не е ли логично подобен род акции да се провеждат периодично, в което да участват екипи от различни държави? Да правите съвместна тренировка, ако ще веднъж годишно, между различните екипи от различните държави, за да се напаснете добре. Тук е ключови въпрос, Никола, нали знаеш кой е? Знам го. Кой ще ни даде пари? Ами, не, <сък> той кой, не, е въпрос акциите як... Ги има, акциите ги има, даже... Международни има ли учения? Абсолютно, в Харватия, в Система Царнопъц, Китага, гачешина имаше тренировъчна акция от минус 500. Павлин Димитров, папи от нашия клуб беше там. Имаше официална покана към Българско пещено спасяване, но... Няма, за съжаление, няма... Само той отиде, който Това е, не е да. член. Няма, мали, няма бол, такива ве, големи... Но такава акция с такъв мащаб и обем не се тренира. Нали? Mm. Сигурен съм, че този въпрос нали, са си го задали и италянците, задали си го шефовете на екра, така че се надявам да видим в близките години голяма международна тренировка на, от такъв мащаб и обем. Нали, тъй като тази харватската е много яка, но като мащаб и обем не може да се сравнява с акцията. А, а нещо, което екра може да направи, нали, понеже хрватите са много силни, словенците са много силни, италянците са много силни, нали, ЕКРА е всъщност организацията, която обединява всички, така че ако ЕКРА организира някоя подобна акция, тя със сигурност ще бъде доста по-широкомащабна, ще включва повече хора и ще бъде доста по-полезна, тъй като нали, работата между отделните екипи също е много важна. Нали, с се знаем, да е, си работим лесно, с италянците се работи малко по... Нали, за първ път ги виждаме, с поляците някои от тях за първ път ги виждаме, но ако има нали, такава голяма акция, която се тренира веднъж на 5 години, например, това според мен би било супер полезно. Да. Но това е в изцяло, нали, аз не мога, не да се прибера и да организирам такова нещо, нали, трябва екра да го организира. Добре, ами, айде не си да не да повторим как се каже пещерния клуб, все хората хубаво да го запомнят, ние ще оставим също и линк в, в коментарите да проследят Ку беше? Подръба, церо. Подръба, церо. Да. <сък> мими, супер. Хора, абсолютно фантастични човешки същества са, са, съм изключително впечатлен и от акцията. Това, това, и от това са съвременните герои. В смисъл, да, това, да, което ние гледаме на Марвел няма нищо общо Героите имат всякаква форма. Никола, аз днес готвих му са каза 6 човека. Така, и че... Ти, ше... ти си герой, Бетко. Да се разбере. Ако се е получила. <с snapple> не, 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 не си, евола. Впечатляваш. А, така че хора да може да, така да наистина, както Никола каза, ако тази история ви е, ви е влязла в сърцето и душата, може да подпомогнете. Да, Запишете детето си на, на Пещерен да, ли, на... На възм, курс, да, между другото има недостиг на пещерняци, така ли? Точно така, да. Ни... верно ли? Ето, няма хора за нищо. Ами не е, е много това. популярен, не е много популярен да, не искам да. да, цитирам там тримата, седемте саморадеца трима, но не мога. Да, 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 запишете си детето, запишете се и вие самите. Ако, естествено, темперамента тялото ви и е, липсата на фобии всъщност го позволява, защото аз няма го да направя пичове, колкото mm -hmm. и да ви се радвам. Така че мен не ще обеям Но да, много, много, много впечатляващо. Аз много съм щастлив, че имахме възможност да проведем този разговор. А, ние ще пуснем всякакви линкове а, за хората после да проследят малко повече информация и за случката, и за вас самите а, като организация. Така че благодаря ви много, че не гостувахте. Благодаря ви аз, и... Благодаря. и имаме тайни замисли с вас да направим нещо друго съвсем скоро. Така че хора, слушайте се. Да, точно така. Има какво да се говори за български <към> пещери. Точно така. А, и на вас, приятели, които ни слушате и ни гледате, естествено, благодаря ви, че ни подкрепяте по който начин намерите за добре. Най-добрият начин, естествено, си остава patreon.com на черта, Рацио беги, или Може да си купите тениска или да разкажете просто за нас. Точно така. Да, да. Може да се видим и на някое живо събитие. две ми, подкрепете пещерното дело, говорете за наука, подкрепете Рацио, Гръжете се за себе си. Ако имате възможност, погрежете се и за някой друг. Амин. До следващия път. Че скоро.